Добър ден! Днес парламентарната група на ГЕРБ-СДС, заедно с колегите от „Има такъв народ“, направихме един своеобразен политически тест за това какво се случва в Народното събрание и макар и с тъга, но от друга страна пък за радост, искахме да покажем какво е истинското лице на колегите от „Продължаваме Промяната – Демократична България“. Всъщност, нашите парламентарни групи, които направиха съвместното управление, не бягат от отговорност, а искат да покажат едно лицемерие, което непрекъснато бива представено пред Вас като морален облик. Какво се случва? Нека да дадем ясно обяснение за българските граждани. Удължителният бюджет ще бъде приет и най-вероятно още днес ще бъде приет на две четения, ние ще подкрепим това. Но подкрепихме и предложението на колегите от Българската социалистическа партия, за които приемането на редовен бюджет за страната е последователен техен политически приоритет. Защото от 1 януари няма да получат увеличение заплатите на българските учители, на българските лекари, 400 хиляди семейства няма да могат да получат на време своите детски добавки, защото няма да има достатъчно приходи, които да бъдат в рамките на увеличените размери. Над 100 хиляди души лични асистенти на хора с увреждания също ще имат забавяне в своите плащания. 750 хиляди хора с увреждания също са хвърлени в момента в едно положение, в което те трябва да се притесняват какво ще стане с техните пари. И всякакви обяснения, че по принцип тези пари ще се начисляват и някога във времето ще им бъдат дадени, едва ли са им достатъчни. Всички тези хора не могат да дойдат на площада нито тази вечер, нито утре вечер, нито дори до края на седмицата, но ние сме длъжни да чуваме и техния глас. Така както чухме гласовете и на хората, които идват тук на площада, които влизат в събранието, които непрекъснато ни предизвикват и в социалните мрежи, но ние сме длъжни, като отговорни народни представители, да чуваме гласовете на всички български граждани, включително и на тези, които мълчат, включително и на тези, които не могат да дойдат и да потанцуват или пък да дойдат и да направят поредното предизвикателство за това какви са народните представители. Ние призовахме днес на Председателски съвет да се говори отговорно, да работим отговорно, да имаме дневен ред в оставащото време до края на годината, за това да работим по теми, които наистина са от обществен интерес. И за пореден път призовахме за това да се търсят начини за деескалация и за проява на отговорно политическо поведение. За съжаление, ние не виждаме подобно поведение от страна на колегите от „Продължаваме Промяната“ и по-конкретно от господин Асен Василев, който, както видяхте, продължава със своите хулигански прояви и с опитите да заплашва, да истеризира и да изнудва народните представители, включително да се опитва да приватизира протести, които далеч не са в негова защита и на които далеч той не е лидер. Искам само последно да обърна внимание, че бюджетът на България, както съм казвала няколко пъти вече в различни телевизионни студия, той е почти 70% заплати, социални плащания и здравни плащания. Ако някой краде от бюджета на България, това е Асен Василев, който краде спокойствието на българските граждани и който в момента ще направи така, че те да бъдат още по-объркани и да се чудят какво се случва с техните доходи. Колеги, ще започна с нещо, за да няма спекулации. В зала „Има такъв народ“ и ГЕРБ ще подкрепим само и единствено удължителния бюджет. Гласуването ни да влезе в зала и стария бюджет беше по една проста причина. След като правителството изтегли бюджета и подаде оставка заради протести по улицата, които бяха организирани от ППДБ абсолютно безотговорно. След това много от вас и много български граждани се задават въпроса
какво ще се случи през новата година без бюджет или с удължителен бюджет. Едва тогава започнаха да се задават въпроси, кое е по-лошото и кое е по-доброто. Отварям една скоба и припомням, че след ревизията на изтегления бюджет, този новия вариант беше подкрепен и от синдикатите и от работодатели. Тоест от широките социални слоеве, които всъщност трябва да се ползват с благата на един държавен бюджет. Едва тогава започнаха всички да задават въпрос какво ще се случи, като няма бюджет, как ще бъде увеличена минималната работна заплата, как ще дойдат повечето пари за лекарите, за здравните работници, за учителите, за 10% увеличение на журналистите, държавните медии. Едва тогава. Затова ние гласувахме с това предложение на БСП за да видите още веднъж на кой ни му пука за хората в страната, на кой ни му пука за учителите, на кой ни му пука за лекарите, за кой ни му пука за пенсионерите и как отново тези ППДБ скочиха и направиха някаква изключително забавна сценка пред вас. Колко са възмутени. Прекрасно е това, което се случи. Повтарям, ние така или иначе щяхме да подкрепим само удължителния бюджет. Сега просто никой няма да може да каже, че не носи отговорност от ППДБ, защото този бюджет, в него имаше механизми за плавно преминаване на страната във въвеждането на еврото. Достатъчно механизми финансови, за да не се получат сътресения. Сега никой не може да гарантира, че няма да се получат. И ако се случи нещо такова, отговорността е на Продължаваме Промяната, Демократична България и на хората, които създадоха този хаос, Асен Василев, Ивайло Мирчев, Божо Божанов. Така, да, колеги, така и Румен Радев. Така че всеки след 1 януари, който се почувства ощетен, да задава въпросите на тези хора. Благодаря ви.